злата, време е за крака, никой не бяга, няма шака. Бепи дал схемата, дигам без страх, ще станат бетомо, ще размаха. БГ, клек, 4 по 8, 4-2-2, всяко повторение точен. Тежестта на рамене, спускаме дълбоко, мускулите горят, но държа се жестоко. Клек, сове, формата е закон, гръба е прав, движа се като шампион. Коленете стабилни, движението чисто, когато вдигнеш усети как гърми всичко. Стоманени крака, бетон под мен, тренировката не спира, няма от мен. Мощни повторения, болката крещи, но вдигам нагоре, това е живот, нали? Задни бедра, 3 по 12, всяка серия вкарва още прогрес. Контрол в движението, бавно се стиска, краката горят, но силата блика. Хип тръст, 3 по 12, гърим глутеуси, вдигаме степен, тежестът нагоре, избутвам без страх. Мускулът расте, това не е блъф. Стоманени крака, бетон под мен, тренировката не спира, няма от мен. Мощни повторения, болката крещи, но вдигам нагоре, това е живот, нали? Всеки клек, всяко повторение прави ме посилен, без съмнение. Няма лимити, няма назад, влизам в залата и правя своя свят. Тежестта не ме плаши, аз я прегръщам. Болката идва, но после я връщам. Краката ми стомана, духът ми е звяр. Напред към върха, никога назад. Всеки клек, всяко повторение прави ме посилен, без съмнение. Няма лимити, няма назад, влизам в залата и правя своя свят. Тежестта не ме плаши, аз я прегръщам. Болката идва, но после я връщам. Краката ми стомана, духът ми е звяр. Напред към върха, никога назад. Но тигам нагоре.